Хей хора, Дейли Влог част 2. Сега, това е мебелна къща. Сега ще видите и табелата. И ще видим Леля. Аз ще видя Леля, ви нямам да видите. На живо. Ето мебелна къща. Адресът на мебелите. Странна работа. Сега ще пристигнем след малко при Леля. Така. Да. И ще продължа влога след малко. Така, пристигнахме. Нямам идея как ще снимаме, но временно ще мъкна багаж. Да, с едната ръка ще снимам, с другата ще нося нещата. И сега чакаме Леля. Така. Сега, ако Леля си дигне телефона, ще е много хубаво. Вече сме в Пловдив. Излезнахме от колата. Чакаме. Така, натоварихме се. Да. Сега чакаме. Добре, мъкна багаж и влогваме едновременно. Аз съм свръхчовек. Влогваме, хайде! Сега ще ви запозная с Леля. Така, аз ще върва напред. Така, малко трудно влогвам и нося неща. Хората ме зяпат странно, защото си говоря сама. Говоря на камерата. Окей, мама идва. Че сядо де слезне с асансьора. Сега, нали трябва да е гушна по някакъв начин? С едната ръка влогвам, с другата... Тя ще гушка. Вече влезнахме, ни хора ни отвориха. Вече сме вътре. Смиги да се над нас. Майка и дъщеря също с много багаж. Как сега ще дойде Леля. И не знам къде съм от тая още, обаче на мен ми тежи. Та чанта сигурно е 5 кила и половина. Малко. Моля, колко съм нарошила, ама това няма значение. Ти нещо да кажеш? Да споделиш с нас? Оле, някой идва вече. Да. Добре, влогвам в момента, сега в момента сме в асансьора. Обаче Лена не иска да я снимам, защото е с мокра коса, просто ще ви я покажа. Да, те едни хора ми отворят. Това беше от втора част. Стана малко кратка, при положение, че първата стана доста дълга. И за това ще се видим в следващата част. Чао!